Чичи и Тони. Чуйте всички. В едно далечно царство, в едно господарство живял един принц, който все не можел да намери принцеса за жена. Затова решил да организира голям бал, на който да покане гости от близки и далечни страни. Надявал се на бала да дойдат много знатни и красиви девойки и една от тях да се избере за жена. Чуйте всички новината! За танци и весели се пригответе! Каня всички на вълшебен зимен бал! Чуйте всички новината! Принцът каня всички на бал! Малката Еда тя много искала да отиде на бал да потанцува. Може да си сложа някои от красивите си цветя, да закича с него ограта си. Бедните ми цветя съвсем са увеснали. Какво ли се е случило с тях? Как да им помогна? Здравей, Ида! Ти коя си? Аз съм цветом от цветята. Знаеш ли защо цветята са ми тъй посънали? Защото цяла нощ на на бал много са се вълнали. Затова главичките не ми са вълнали. А какво са правили на бал? Нима цветята могат да танцуват? Разбира се, че могат. През тях ми минава нито един бал. Искаш ли да ти покажа? О, да, разбира се. Хвалите се.
Извадите си инструментите, деца. Да, вярно е, че е прекрасна и е като звездица ясна. Всяка сутрин стане ли от сън, чета в къщичката вътре и навън. А щом се върнем се вече след тежък труд, потрупана масичка с госми ни чака тук. Заедно с нея и весели има, танцуваме и пеем цяла година. Сега.
става и тя. Нека да иде Снежанка, принцът Щян там ще пази от всички беди. С радост ще отида на бала да се запознае с принцът. Аз желая ти с любов всички да даряваш и с усмивка да ги ударяваш. Бъдество ми разумна дарена и от мен благословена. И точно в този миг се появила зла вълшебница, която не била поканена за кръстница. Тя отвидила, когато детето стане на 16 години, да се обуде на вретеното и да умре. Тъкмо, когато всички си помислили, че това ще се случи, се показала и последната фея. Не тъжете, аз няма да допусна това. Когато принцеста стане на 16 години, тя наистина ще се обуди, но няма да умре, а ще заспи 100 годишен сън. Магията ще се развали само от целта да нагаси принц. Аз как исках я да отида на баба, но не ме могла с тези дрехи.
Не плачи, пепеляшки, кой ще ти помогне? Ако не аз, твоята кръстница вълшебница. Хайде, пръчице, ти помогни и тези стари дрехи в златни превърни. Ай, колко е красива! Благодаря ти, мила кръстница. Хайде, пепеляшки, да тръгваме, че баба ще започне всеки миг.